Какво става, хора? Аз съм TheGamerBerry 2 и това е втори епизод на Клуб Пингвин. И днес смятам да изпълня квестовете, които самата игра ми дава. И виждате, ще ми даде дреха. И смятам да играя зад кадър, защото да се поразвия. И ако се чуете, защото съм все едно почнала наново, аз наистина съм почнала наново. Просто се оказа, че къпото ми е бъгнало и твърде рано, твърде късно съм решил да си приема акаунта от имейла и къпото направо ме разби. Стои и направо просто не мога да повярвам. Ето където играх с сенсея, той са ми картите. А не, той прогреса. Ето какво може да се спечели от тука. Тук 0,4 и ето какво тук може да се спечели. Доста айтеми са. Караджицу тук. Той май карти, ето картите, които имам. Само това са, слаби са. Гота кодне. И ето Карджицу Сага, тук имаше ни видеота. What? Ето. И сега просто сложа яката коса. Той пак какво е? Мама ти. Ето. И приличам се едно съм някой гангстери с шапка. Какво толкова? Ето тук медальона. Мога да си го сложа. Тук леденото тако с шапката. С нея мисля, че съм по-добре. Без гердана. Него ще го махна и ето го моя пингвин за сега. Мап 1. Какво има? Collect Reward. Visit the Code Shop. И да. Окей. Знам го той. Ок. Ти си много... Ето къде се ловеше риба. Тук. И сега смятам да отида към доджото. Да попечеля малко битки за колани. И чак след това да печеля. И да, то както винаги тук няма никой. И чакайте си сложа хубавата дреха. Ея. С пуфи на нея. Вау. Приличам на дебел супергерой. И се върна като вляза в някой сервер, който има повече хора. И ето ме, както виждате, тук има толкова много хора, че са гръмна. Няма да го гледам пак. Yes, тук има хора, мога да играя за колан. Айде, майка. What the fuck are you? Ей тук. Тук. Но. На карджицото бързо, като не са ми го заели. Заеха ми. Той е. Спуфито. Yes, първи съм. Но.
Ще чакам някой за карджицо. Ари, някой да дойде. Yes. Първата ми битка на истинска на карджицо. И ще гледате как се излагам, защото той има жълт колан. И със сигурност има по-хубави карти, ма всичко се дължи на късмет, да нося да ми играе вода. За тези, които не знаят какво е карджицо, ами това е карджицо и тук що аз го бих. И не знам до кога се играеше. Да нося да ми играе лед. Айде, майка! О, да, верно, трябва да съберете тук е такива с еднакъв цвят. Или 3 такива, не помня. Ма това не е никак добър, като гледам. Обръщай. Той има вода. Огън ще му играе. Ако ми играе лед. Но макив как тия големите числа карти правят такива работи. Опа, вади моливи. Старая да правя по-така. Или може да имаш 3 елемента, не помня. Вече. Отдавна не съм играл. Май бих. Yes. Окей. О, спечелих колан. Добре де. Белия колан. Ти сериозно ли бе, пич? Той е най-гадният колан. Нали бял? Той е за карджицо 2 от 10. Вау. А къде можех да си видя той? Я бе. Вече тръгвам към карджицо. Ето. Стамбок. Сега ще видим значките, които сме спечелили. Тук има... Мембърите могат да си слагат тук значки и да започваме. Games. Карджицо Fire. Нито едно. Games. Карджицо. Мисля, че имам. Да, имам. 2. И тая. И тая. Тук имам залепени снимки. Activates. Тук имам 2, че съм погледнал в шахтата. Друго. Events. Чечетърс. Чайте, че си ритнахме глава. Тук където виждаш тия Рок Хопър, Гари, Каденс, Франки, Джи Били, Петър Ки, така беше. Каденс. Тая Антарктик, Сенсея, Роки и тоя хребета. Ето. Тая спасителката на пуфита. Евентс. Парти този път. Не, нямам. До тук мисля да приключи с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, споделете го и дайте по един лайк. Ако искате да наблюдавате още такива клипове, абонирайте се, за да ме следите всеки ден. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия клип.